И здравейте хора, продължаваме с The Forest. И продължавам на там, дето бях сейфал. Довърших къщата и си направих една сушилка за месо, така да го кажа. И през нощта сънувах, че убивам гущери. И да изчакаме да зареди. Уф, изкарах си акъла. Да, ух, нещо. Е, за това ви говоря. Да се сушат неща на него. Ето и къщата. Оставил съм малко. Да я завършиме с вас. Тихо. Много е колонисто тук. Колони има. Сега какво ще стане, ако отсека дървото? Няма да пробвам. Добре. Са. Гущер. Гущер! Абе, удари гущера, бе! Ще удариш ли гущера? Не дървото! Гущера, бе! Пу! Три дена. Така. Да си имаме храна. Перо. Оп. Хвана го. Тук има още едно. Сега. Какъв проект да започваме? Ясно. Да почваме да ограждаме. Аз казвам. С Defense Walls. Така. Да. Една врата. Добре, нали тук няма да е дупка, ще има врата. Че ако е дупка, не ме съмнява да ме... То храст как ме изплаши. Топ храст. Така. Така. И така. Само ми изкарва такива някакви неща. Ти? Тук ще има един прозорец. Дето и. И пак си имаме.
Нещо как тичаше, как ми изплаша къла. Май че беше заека, ма. Така ми изкара къла. Че почти се насрах. Ако някой не вярва. Играта не си е безстрашна. Защото има бая звуци. И само някакви зайци притичват и ми изкарват акълите. И гърги ги квичат. А на баба ми телефона и дрънка и съвсем. Ще си коригам след малко. Ето така. Коврата. Така. И прозорец, ако може. Не така, бе. А, е така. И да започваме сега. Да ограждаме. Да, минава си през самолета. Точно така. Ама все пак това е The Forest. Тук всичко минава през всичко. Искам да видя дали вратата ще има врата или ще е дупка. Не бе! Боже мой! Нямам време за вас, бе. Страшно ме, ако тръгвам за училище, той тук ми е дошъл да ми пречи. Ох, боже мой, то как ми изплаши, бе! Тръгнали си? Защото не ми се бие с него, че пак ще хода в пещерата. Аз съм много зле. Не мога пребия един канибал. Тръгнали си, бе? Мечка страх мен два пъти повече. Дай ми дънера, бе. Да, винаги когато, в смисъл, миналия път, когато играх извън кадър, никой не идваше. А, добре, има врата. Хубаво. Леле, буквам от глад. И от жажда. Някой гущер изсушил ли се? О, да. Ух. Така. Готов съм. Стига, бе, тъпите гърги, само ме плашат така. И стига, че... Не, страх без никой да ме плаши.
Ето, па това е една врата. Ма се тая. Нали е нещо. Страх ме. Мама, добре е, сега идвам. Оф. Трябва да спирам. Че трябва да тръгвам за училище и... Трябва да спирам. Не, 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 на другата посока. Лошо дърво. Много лошо дърво. Така. И малко по малко ще... Успеем. Но да, сега да сейфам. Слот едно. И... Знам, че е много кратко, ама... Трябва да тръгвам за училище. Така че... Чао!